Здравейте на всички, които ме гледате. Днес искам да пробвам един мап. Мапа се казва Battle of Zombie. Така. Да. Не съм играл на мапа. Но, what? What? Какъв този скин? Воу. И защо се казвам Стив? И къде ми е света? Разбос, сървайвалчето, къде е? Нищо. Вот. Това е за език. Скинс, ето го, къстъм. Така, избор. Сега за малко. Ще дойда, когато се намеря скина. И някак си скина се е изтрил. И трябва да ползвам един от тези. Ще ползвам... Мапа се казва Battle of Zombie. И ние ще сме в зомби. Така. Зареждаме мапа. Така. И ни спалва в някаква вода. Така. Така, YouTube. Това не е ли на края на мапа? Контакт. Имейл. Това. Сорот. Абрехе. То всичко. Лък. Ще вземем 2 стака. Айде, 3. 3 стака. Така. Армор. Боди. Той. Така. Така. Лампаяци. Да сложим армора. Това. Полшени. Тези какви са? Хелтик. А този? Пак за хелт. Този. Стрендж. Този какво беше? Хелт. Стрендж вече имаме. Така. Такъв за пиене. Така. Така. Сега. Да. Player 1. Това е за нова и тук влизаме. What? What? Добре. О, какъв фейл. Така ще... И... Не мога да го кача. Хоп! Фейл. Добре, ще се върна, когато го изкача. Изкачих се, както виждате. Така. Да сме по-сигурни с лъка. Така. Да видим. Някой за обяд? О. Мале. Ай, крипър! Сериозно ли? Скелетончета, къде сте? О-о. Добре. Битката започва! Бам! Битка Ендерман! Бам! Няма да ме победите.
си слаб. Мечът ми е твърде силен. Да видим. Така. Ти лампа. Добре. Бум. О! Върху кокошка ли ще ми сядаш ти, бе? Вижте го най-епичното зомби. Върху кокошка. И сега ще дойда. Върнах се. Вижте сега. Бум! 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 За да стане по-епично. Така. Difficulty hard. Бум. Малко ще постреляме с лък. Сега ще се върна. Върнах се. Така. Бум. Айде не. Целта ми е да дигна левел. Аха. Хоп. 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 Ой. Някой хилт? Ти? Ти, меч? Искаш? Някой лък? Бам! Какво е това? Изход. Армор. Какъв армор. За да стане по-епично. Още много по-епично. Ще... Оставете ме на мира. Кокошката е там. Ех, виж го, бе. Да стане по-епично. Най-епично. Най-епично. Махаме това. И слагаме това. Не, не, не. Не, слагаме. Не. Не. Добре. Така ли ще се справим? Ще видим тая работа. Ще видим тая работа. Ще видим тази работа. Така. Ендермени и всичко. Добре. Ота. Ядосме сме. Добре. Спокойно. Спокойно. Ще се изкачим. Без напрягания. Без напрягания. Нямам късмет. Давай умения. Оп! Их. Давай, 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 давай. Как можех да съм толкова... Давай. Добре. Давай. Давай. Добре, ще дойде когато се изкача. Добре. Върнах се. Добре. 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 Ах! Ти скелетонче. Не. Писвал. Добре. Така. Бим. Ето ми ги айтемите. Този път няма да умирам. Тъй. Слагам си диамантената броня. И ще видите кой е шефа. Ай, да видим моите деца. Бум. Айде. Стрендж, искаш ли стрендж? Хайде. Изчакайте. Ой. Така. Този път
Няма да умирам. Като кажа няма да умирам, няма да умирам. Така. Обърках бутоните. Без да направя. Добре, да видим тук. Ой. Така. Айде де. Маничко зомбенци. Ти с лора. С меч. Ой! Ти откъде са? Зомби вличер. Трябва да ядем. Рутен флеш. Ти ли ма биш, бе? Няма да умирам. Казах, няма да умирам. Малко зомби. Не. Not. Nine. Nun. Не. Добре. Оставете ма. Епична битка с зомбита. Не. Нан. Нон. Нен. Нин. Nine. Не. Тут беше с лопата. Добре. Бум. Не. Нон. Целта ми е 30 левел. После ще отидем на изхода. Добре, стига толкова зомбита. Къде беше изхода? Изход. Бързо бе. Хай, ти! Сериозно ли? И това беше от този мап. Дано да ви е харесал. Харесайте, коментирайте и довиждане!